Ай, давай! Да. Пак като това, бързо ходи, не? И тук Сашка. Викам Сашка от класа, тук даш как самята в двора. Моля, миличката тя. Чакай! Аз снимам, бе. Направи ангелче, да. То тук не може. Саша, дай пак, моля ти се заради мен, чакай. Давай, Саша. Чакай! Чакай да е там. Ма, аз къде ще идат фото? Виж как пролази, човек. Жива съм. Качай! Да не се фърлиш в мрежата. Много е як. Я скочи тук, ама. Оле, бах ти луд, Тук ще е гадно. Нема, ама да скачиш от тук отгоре и да скочиш. Ага, не. Добре, хвърли се да може да снимам. О, чакай, че ми влезна в някакво. Падни малко. Няма да кажа къде. Падни малко назад. Падни, ма. Как се едно няма глава? Виж, молица на телефона.